Здравейте, приятели, това е току-що запознахме, това е Ангел. Свири на китарата от Благоевград, обикаля, както и аз в Сандански го видях, той и мен не ме видя, нали? Да. Тук се видяхме, решихме да се запознаем. Нощите са нурас, беше и до мен. И ми даде нежни ласки, даде ми любов. Казваше, че ме обичаш, вярва ти да знаеш. Как се буди сем, не зная, няма те до мен. Това, което чухте преди малко, е изцяло. Това е... Това е песен беше? Това е... На Битлз. А, на Битлз. Ай... Виж как не я знам, ти знаеш повече от мен. Добре. Той също е ентусиаст, обикалят музиката в сърцето му. Всичко хубаво. Некой човек да прави това, което обича, както вика той. Човек да прави това, което му обичата. Нали? Парите не са нищо. Да, парите са... Това, което е вътре. Парите само средство. Не можеш да... Да. Не можеш да купиш истинските ценности с пари. Това е. И здравейте, приятели. Снимам в момента от Дупница. Това е вече след изпълнението. Отново не съм записал материали, за което се извинявам. Пак ще е видео, което няма да е свързано с музика. Но пък се изкарах страхотно, запознах се с един музикант, който синът му се оказа, че работи в София като видеоредактор, така че веднага си разменихме контактите и ще се свържа с него. Също така видях един човек, който беше в трудно положение и реши да споделя храната си с него. Все пак хора сме, трябва да си помагаме по един или друг начин. Запознах се също така с един друг човек, който пък ме покани вкъщи в тях. Ако имам следващото пътуване и нямам къде да остана или пък да закъсвам, да знам, че имам такава възможност от него. Причина се е хвърлям веднага в такива пространства, защото трудно се доверявам на някои хора. Най-вече ако съм се запознал с тях преди минути. Но все пак се давах едно настроение, посвирих доста хора. Минаха, видяха това, което им дадох и не беше най-пълния ден, но все пак се радвам, че бях тук. Видях доста неща, много е красив града. Вижда се Рива планина навсякъде, тя е като Врачанския Балкан във Враца. Само че още толкова височина отгоре върху него. Предстои да кажа, че имам още интересни видеа, още не съм завършил някои песни, се още работя върху тях. Надявам се да ви хареса това, което ще видите от мене. Благодаря ви за гледането, дайте един лайк, ако ви хареса това, което сте видяли от мен. И така, до нови срещи, чао, чао. Съм записвал изпълнението си, тъй като Марио не е с мен днес, нямам такава камера. Все още записвам с телефона и Амберто беше взет. Ужас.